листата с сериозна притегателна сила. Мислих, че харесвам на операта, не е ли така? Така е, но харесваме повече обективността, не е ли така? Така е, но какво ще си помислят хората? Така е, какво ли си мислят хората? Навярно по-оперничавите от тях се чудят, защо не разказваме либрето. Кресът Сити. Кресът означава много неща, няма да го превеждаме, но вероятно в случая смисъл е растящ, увеличаващ се. За да срежем дългата история на къса, ще кажем така. Преди година ураган нападнал Кресен Сити, но сега още по-голям се задава и тази опасност усещат трима персонажи. Ченгето, Ченгето Призрак и Мари Лавио. Кралица на будовия шефтовка, която не е съвсем жива, но излиза от гроба си и все едно това е двупосочна врата. Сега да като инвокира някакви много тънко обидни водобожества, които се разсърдват, защото накрая забравила да им каже моли. За да ги умилостиви, тя предлага да се раздели с живота си повторно, но Сузета го прави, преди това убеждава божествата, че ще намерят добри хора в Кресен Сити, но двете ченгета намират тялото и тук двете ченгета не са доброто и лошото, а живото и мъртвото, може би намече, че е едно и също. Те носят тялото на Мари Лавио в болницата, където две медицински сестри с подчертано влечение към наркотиците тъкмо се дрогират и си фантазират как някакъв специален хеликоптер ще дойде за тях и ще ги отнесе от този ужасяващ град. Градът в крайна сметка е унищожен. Това беше доста упростено и изгъстено резюме на сюжета в тази. Мисля се на операта, включва няколко танцори без текст, които често показват средни пръсти на главните действащи лица. Много важен детайл. Започваме сега с началото на операта и... И малко до възкресението на Мари Лавио. Марк Ловенштайн дирижира специално събран за тази опера оркестър. В тези сцени участват Джонатан Мак, живо ченге, Ашли Фато Алия, като джаз ченгето Призрак и Гвендолин Браун, Мари Лавио.